От сборните пунктове на феновете на двата отбора са зададени препоръчителни маршрути, по които ще бъдат съпроводени от полицейски екипи до стадиона. Целта е двете агитки да не се засичат по време на движението. На изградени контролно-пропускателни пунктове в района на спортното съоръжение полицаи ще извършват щателна проверка на всички посетители. Униформените няма да допускат зрители в видимо нетрезво състояние, както и такива, които носят забранени предмети. Сред тях са огнестрелно оръжие, пиротехнически изделия, ножове, палки, боксове, бутилки, парфюми и чадъри. Няма да бъдат допускани и хора с наложена съдебна забрана за посещение на спортни събития. Малолетни ще могат да присъстват на мача само с пълнолетен придружител, който предварително трябва да е попълнил декларация. Тя може да се изтегли онлайн или да бъде взета от касите на стадион Васил Левски. За да бъде избегнато струпване, зрителите могат да се възползват от по-ранното отваряне на входовете на стадиона, което е планирано за 16.30 часа. Частни охранителни фирми ще бдят за реда по време на футболната среща. Те ще бъдат подпомогнати от полицаи, ако възникне такава необходимост. В случай на равенство в резултата ще бъде забавено изтеглянето на агитката на гостуващия отбор на Левски. При победа на един от тимовете на стадиона ще бъдат задържани привържениците на победилия отбор до оттеглянето на противниковите фенове.